Здравейте! Отново сме ние. С Радо ще пробваме сега зеления бековет, който е 400 ньютона с Милуоки, което е 12 волта, 338 ньютона ли беше нещо такова, или 320 ли беше. Ще ги пробваме отново на стрес тест двата бековета. И ела да по-наблизо. Може да се виждат двете вложки. Двете вложки са абсолютно еднакви, от средата нямаше изкостен. И почваме на колко? На 3. 1, 2, 3. Чакай му. Давай. Мисля, че зеления взема предвес над 12 волтовото Милуоки. Поне така ми се вижда. Сега имам тук една макита, която е 288 ньютона, да, макитката. Искам да я пробвам и с него. Да се сборят. С лекота обръща. Не можах да разбера тук. Тук е парцена, обръща макитката. Да. Но остава нарочно. Да, макитката също идва по-слаба от този парцен зеления. Малкото Милуоки също идва по-слабичко. Той е 12 волта, макитката е помежду другото 18 волта. С 5 амперова батерия. Батерията е заредена. Но въпреки това няма толкова сила, колкото зеления парксайд. В случай тези двете машини идват по-слабички от зеления парксайд. Това искахме да направим днес. Сега ще направим тук да оставим на 300 ньютона отново. И да видим коя машина как ще го развие. Ще направим 3 стягания. Единия път парксайда, единия път малкото Милуоки, единия път макитката. Ето колко бързо горе до се разбива. Сега ще има. Още един път. С макитката сега ще пробваме. Макитката в случая е по-бързо горе, което е странно, а пък в реални условия не е точно така. Т.е. макитката и се обърна посоката. Вече болтовите зима да не се завидат като хората. Това трябва това е светове доста били направихме. Ето тук да гледам май няма стане повече. Секунда само да... Махнем това нещо. Усещам, че болта вече взе да увлича. Тук е малкото Милуоки 12 волта. И то доста бързо разви болта. А на практика, когато ги стреснем тези три машини, парк сега да обръща посоката. Много странно, не знам защо. Най-вероятно имат различна динамика при развиването на тези болтове. Съответно действат сили, които на този етап не може да се обясни. Това е което искахме да представим днес. Надявам се сме били супер
интересни, полезни и така нататък. Нататък ще има също интересни клипове. Ще сравним новите... Ще сравним трещотки на какъв градус работят. Това предполагам ще е следващия клип. И за сега ви казвам чао.